Здравейте. Да. Аре. Аз съм започнала. Аре. И на мене, айде сега. Аре, влизи. Аз влезнах четвърта. Пети си леза. Не, ти си на балоните ли? Окей, значи аз съм на един розов. Не мога да ти кажа точно къде е. И съм на крива линия съм. Като ти кажа как, разбира се. Кой е до мене? До мене е един бял-червен и един зелено, такова, бяло-зелен. Точно срещу теб. Аз виждам един жълт и един червен. Да, значи си до един черно-бял ли си? Да, точно. Ние сме през един. Не. И аз съм с кит, разбира се. Аре, аз съм тръгнала с камък. Да, малко с камък съм тръгнала. О, то му гръмна! Не си е взел TNT кита. Като стигнеш догоре и като докоснеш едно от копченцата, някакво всичко ти гръмва. И сме 6 човека. Не, ще се убиеш, мисля. Ма не знам той както е във водата някакво... Опа, не! И как? Умрях! Нищо. Върнах се. А ти не си до мене. Такова ти направа или на крива линия си? И аз. До мен има един с някаква червена глава. Да, някакво сякаш с костюм и с червена глава. А другия с... Да, ние сме... Да, пак сме един през друг. Защо? Като влезе точно след... Не знам кога си влезе. Мисля, че точно след мене влезе. Да, аз влезах някъде там. Да, ма това в другия сървър, дет веднага някакво всички тръгват към средата. Кой умрял? Това. Еми къде са? На плаж са. Или до туалетна. Откъде са? Аз някакво ти зацепи гласа и мисля, че каза това. Към мене ли? Да. Ще си имаме гости.
Еми стигни до неговия остров, докато обира честовете. И го килни на това. Това с кирка някаква. Просто. Към червеноглавата ли? Окей, аз ще го разсейвам. Ти стигни до там. Зяпате. Какво има да зяпа на човек с крипърска глава? Да, малко. Да, виждам, че си сложил някаква паяшина. Еми, не знам. Не питай мене. Не. Дали ме цели? О, да, цели ме. Не, защо? Защо? Браво, че умря след мене. И сега си понижих успеха на 172. Да, ти си някъде към 10, така че не се обяснявай. Не, ти си 10 плюс, а аз съм плюс 172. Да, ти си 0, ами се обясняваш. Еми, не знам.